Слава да бъде на нашия Спасител, Господ Исус Христос. Нека да се насърчаваме с псалми, химни, духовни песни и да престояваме в молитва, както ни насърчава Божието Слово, да се молим постоянно. Молитвата може да бъде, както сега ще правиме, нали, молитва. Тя може да бъде да отделяме време, и това е абсолютно необходимо за всеки християнин, да намира тъй нареченото тихо време, в което да има време с Господа. Аз и Господ, само ние, двамата. Прекрасно е, когато се събираме заедно, когато се молиме заедно. Това е превъзходно. И не трябва да спираме да го правиме, както ни насърчава Словото, но да се събираме, да не преставаме да се събираме. Но трябва да имаме и време с Господа, лично време с Господа. Това тихо време, в което да изказваме сърцата си на Него. Няма нужда да изказваме сърцата си на хората и да очакваме, че хората ще ни разберат. Да, слава на Бога и за приятелите, които Господ ни дава, но трябва да знаем, че човека си е човек и може да те разочарова. Самият ти само от себе си можеш да се разочароваш. Така че нашето упование тази сутрин, ето ние предаваме сърцата си, Господи, на Теб. Искаме да имаме време с Теб. Време с Теб, в което наистина да споделяме. Помогни ни да дисциплинираме себе си и да намираме време, в което да престояваме във взаимоотношения с Теб, време, в което да изказваме своите прошения, своите молби, молитви пред Тебе, Господи. И ето днес ние взимаме Твоето Слово и искаме да се молим. И аз днес имам на сърце да подхванеме една молитва, която можем да направим за Божиите служители. Защото Божиите служители имат нужда от нашите молитви. Те са хора обикновени, които обаче, нали, говоря за тези, които се самопризвават и само решават да правят неща. Говоря за тези, които наистина са призвани от Господа. Защото тези кабинети, тези служения са дадени от Господ. И Той призовава хора. Той призовава несъвършени хора. Но ги призовава, за да може да се върши Божието дело. И Господ ни е казал не да обичаме ближния си, който е съвършен. Така не е така дефинирана заповедта. А е казано обичай ближния си както себе си. Така че ние имаме задължението да се обичаме едни и други, да се приемаме такива, каквито сме все пак, с недостатъците си, с слабите си моменти. И още повече служителите, които са поставени по някакъв начин от Господа, за да се движи Божията войска, за да може да се движи Божието царство, за да може да расте Божието царство. Необходимо е да има ред в армията Божия, необходимо е да има служители, да има лидери, които да стоят отпред
И за да могат те да изпълняват своята роля по-добре, те се нуждаят от нашата подкрепа, от нашата помощ, от нашите молитви. И затова, Господи Боже наш, молиме те, помогни ни. Помогни ни да обичаме тези, които си поставил като лидери над нас. Да ги обичаме, да ги благославяме и да се молим от сърце за тях, да ги подкрепяме. Аз днес в частност ще взема пастор Пламен Петров и ви моля наистина подкрепете ни в молитва, защото ето предстоят ни пътувания. Въобще тази година, доколкото забелязвам, рядко ще се задържаме на така на едно място, ще има доста пътувания, доста служение и това е много радостно и много така насърчително. От друга страна искам да кажа, че пътуванията си имат своите особености и се нуждаем от подкрепа. От молитвена подкрепа. И затова искам да ви насърча да се молите за нас. И отново ще споделя тази случка. Няма да я чета. Когато Давид трябваше да води битка, за да си възвърне, за да възвърне хората, които бяха взети от враговете. И той се допитваше до Бога и имаше една битка, в която той, нали, той и неговите войни бяха придобили много, много голяма победа и така, големи благословения. Обаче той каза, че тези благословения трябва да бъдат разпределени между войните, които са били в директна битка и между хората, които бяха останали да пазят багажите. С което той показа, че работата и на едните, и на другите е много от голямо значение. И ето Господ ни е призовал да пътуваме, да следваме Неговия призив, да се срещаме, тъй да се каже, лице в лице с битката. Нали? Което има своите прекрасни моменти, благословения, има и своите предизвикателства. Но ако сме само ние двамата, нали, изглежда отстрани, че сме само двамата, обаче аз вярвам, че има хора с нас, има брати и сестри с нас, които просто воюват заедно с нас. Те воюват в домовете си, воюват просто от местата, в които са. И така, просто ние не сме сами, но сме една голяма армия Божия, която е активна и аз ви насърчавам да бъдем активни всички. Защото това са таланти от Господа, нали, желанието ви да ходатайствате и да стоите заедно с нас е прекрасно и вярвам, че един от талантите, които Господ ви е дал, да подкрепяте по този начин служението. И вие знаете, това служение просто е евангелизаторско, особено когато е на път. Включва в себе си учителско, разбира се. Пастор Пламен се включва и в двете служения, и като учител, и като евангелизатор. И за всичко това имаме нужда от духовна подкрепа.
И това иска да кажа, че всъщност то е евангелизаторско. И какво е евангелизаторското служение? Неговата основна насоченост е спасение на човешки души. Спасение. Да се прибавят хора към царството. И наистина, където и да отиваме, просто виждаме, нали, аз съм свидетел на това, как хора се обръщат към Исус Христос, приемат го за свой Господ и за личен спасител. И това е най-хубавото, защото какво по-прекрасно от спасението на човешките души. Всъщност ние затова сме призвани, всички ние. Едни се разхождат с мрежи, нали, хващат повече рибки, други пък с въдичката и така. Други пък помагат на тези, които вече са хванали риби, да изтеглят, както бяха апостолите, да изтеглят тия риби, да дойдат с лодките, да помогнат, както вярвам сте вие, които стоите в домовете си и на местата, където сте и воювате заедно с нас. Просто подпомагате спасението на повече и повече човешки души. И разбира се, това, което е включено в това служение, е изцеление и освобождение, което пак е с цел спасение. Нали? Защото това е основната цел на евангелизаторското служение. Спасението. Всичките други неща, като изцеления, освобождения, основната им цел е спасение. Разбира се, и щастието, и радостта на човека, който се изцелява, да не е вече, защото Господ не иска ние да сме болни, не иска да сме под опресията на дявола. Така че, всъщност, това е основната насока на служението и ви моля да ни подкрепите. И сега ще се помолиме поне мъничко. Нека да отидем във второ Солунци. Даже всъщност, нека да почнем първо от Ефесяни. Ние сме се молили върху този стих, но пак може да го използваме. Ефесяни 6 глава от 19. Даже от 18. Като се молите в духа на всяко време с всякаква молитва и прошение. Бодърствайте в това с неуморно постоянство и молба за всички светии. И за мен е да ми се даде слово да отвори устата си, за да оповестя дразновено тайната на благовестието. И Господи Боже наш, ето ние се молим и представяме пастор Пламен и служението пред Теб и в Твоите ръце го поставяме сега, молитстваме и Те молим Ти да отваряш неговата уста. Ти да го вдъхновяваш, прекрасни святи души, Ти да му даваш мъдрост, Ти да му дадеш слово и да отвориш неговата уста. Защото Ти изпращаш Словото си и ни изцеляваш. И ни изваждаш от ямите, в които лежим. И ние сега Те молим да използваш Пламен Петров, служителя си, да му даваш Слово, да го използваш като Твой инструмент в Твоите святи ръце. За да може Той да прогласява Словото Ти. За да могат да се спасяват повече човешки души. За да могат да бъдат изцелявани човешки души и тела. И за да могат да бъдат освобождавани.
Молиме те ти да изпращаш ангелите си. Ти заповядай на ангелите си за него, да го пазят във всичките му пътища, на ръце да го вдигат, да не удря в камък крака си. И те молиме да осуетиш делата на дявола против служението, против пастор Пламен и семейството му. Молиме те да осуетиш всяко дело на дявола. Да осуетиш всеки такъв камък. А камъните са образ на слово. Ние те молим да осуетиш всяко дело на дявола. Да спреш всеки такъв камък. И всяка стрела, която е изпратена от дявола. Срещу него и срещу служението му и семейството му. Молиме те, Господи, ние се застъпваме сега и участваме в ходатайствено служение. Искаме, Господи, да расте Твоето царство, да преодолява. Дай ни достъп, Господи, до места, където не е имало достъп. Ти прави път там, където няма път. И ти ни защити, ти защити своя служител, Господи, служителите си. Защити ги, Господи, защити ни. Дай ни да настъпваме на лъв и спит, на млад лъв и змия. Дай ни да стъпваме на змийските яйца и на малките на този лъв, които са все образ на демонични сили, началства, власти. И ние не воюваме против плът и кръв, Господи. Ние не воюваме против плът и кръв. Ние благославяме хората. Но те молим, Господи, защити ни и ни дай да побеждаваме и да воюваме. Доброто воинстване на вярата. Ние воюваме и се борим срещу началства, власти. Нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу световните управители на тази тъмнота, срещу духовните сили на нечестието в небесните места. Да, Господи Боже мой, ние воюваме срещу тези началства, власти, духовни сили. Ние воюваме. Ето ние заедно заставаме и воюваме като Твоя армия. Воюваме срещу царството на тъмнината. Срещу тази изган, която е изпратена от Ада. И Господи, битката не е наша, но е Твоя. В тази война ние не можем без Теб. И те молим за Твоята мощ, Твоята сила, да ни обградиш с Твоите ангели, с Твоите ангелски воинства. Да ни отвориш очите, за да видим, Господи, че тези, които са откъм нас, са повече от онези, които са срещу нас. Дай ни дързост, дръзновение, мъдрост, нужната екипировка, да можем да обличаме Божието оръжие, Господи, да можем да слагаме Божието оръжие, за да можем да противостоим в злия ден и като надвием над всичко да устоим. Помогни ни, Господи, помогни и на пастор Пламен и на цялото ни служение да бъдем препасани с истина през кръста, да бъдем облечени в правдата за бронен нагръдник, защото Ти си нашата правда, Господи. И с краката обути с готовност чрез благовестието на мира,
освен всичко това, да вземем вярата за щит, с който ще можем да огасим всички огнени стрели на нечестивия. Да, Господи, Боже мой, вярата за щит, доброто войнстване на вярата. Помогни ни, Господи, да растем във вяра, да се изграждаме във вяра. И аз те моля, Господи, дай слово на пастор Пламен. Отвари устата му, за да може да обучава твоя народ в вяра. За да може да растем във вяра, да се екипираме във вяра, да можем да водим доброто воинстване на вярата, Господи. Да устоим до край, да можем да стоим с този щит, защото щита предпазва сърцето. И не само. Щита можеш да го движиш навсякъде. Предпазва главата, сърцето, ти го движиш. Щита е нещо, което се движи с ръката. Можем да предпазим целите нас. Затова те молим, Господи, за този щит на вярата. Дай ни да израстваме. И помагай му, Господи, вдъхновявай го, за да може да ни обучава. И по въпроса за помазанието, както разбираме в последно време доста неща. И по въпроса за вярата, да можем да устояваме. Също така, Господи, ето ние взимаме сега и шлема на спасението. Шлема на спасението. Шлема се слага на главата. Благодарим ти, Боже. Нека нашите мисли постоянно да бъдат към теб и към твоето царство. Да мислим за горното, а не за земното. Опази нашите мисли, където е основното бойно поле. Опази нашите сърца във вярата и нашите мисли да бъдат предпазени, като мислим за спасението, за горното. И меча на духа, който е Божието Слово. Да напредваме в Словото, Господи. И да се обучаваме как да държим меча и как да го използваме и как да поразяваме врага. Както Исус ти ни показа в Словото си. Ти каза, писано е, писано е, писано е. И ти порази. Ти поразяваш Сатана с Словото. Точното Слово, на правилното време, на правилното място, по правилния начин. Писано е, писано е. Помогни ни да израстваме в Словото ти, Господи, да стоим на Словото ти, което ти всеки ден изпращаш за нас, стига ние да имаме уши, да го чуем. Благодариме ти, Господи, и за да може да по този начин да позволяваме духа да оперира в живота ни, защото духа използва Словото. Словото, което като рема го приемаме, с вяра го приемаме и тогава Духа взима това Слово и го просто привежда в действие за живота ни. Благодарим ти, Боже. Като се молите в Духа на всяко време, с всякаква молитва и прошение. Това също е мощно, мощно оръжие. Едно от оръжията, които си ни дал, е молитвата. Да бодърстваме и по всяко време да молитстваме. И за самите нас, и за домовете ни, и за държавата ни, за правителството, и за Божиите служители. Ето ние днес се застъпваме за Божиите служители, Господи. Нека да отидем сега във Второ Солунци, 3 глава, от 1 стих.
Най-после, братя, молете се за нас да напредва бързо Господното Слово и да се прославя, както и у вас, и да се избавим от неразбраните и нечестиви човеци, защото не във всички има вяра, но верен е Господ, който ще ви утвърди и ще ви опази от лукавия. Господи Боже мой, ето ние се молим да напредва бързо Господното Слово, да напредва бързо Господното Слово, защото има хора, които погиват в греховете си. Има хора, които просто чакат да чуят, те самите не осъзнават, но как ще повярва някой, ако не чуе, и как ще чуе, ако някой не бъде изпратен. И ти изпраща своите служители. Ето, Господи Боже мой, всичките тия пътувания, които ни предстоят, ние ги представяме сега пред теб и те молим. Давай ни да разпознаваме ясно твой глас, да знаем къде да ходим, къде да не ходим. Тъй, щото, Господи, да напредва бързо твоето слово. Молиме те в името на Господ Исус Христос да напредва бързо твоето слово и да се прославя да се прославя името ти, Господи Исусе Христе. Ето, ние сме твои служители и искаме да бъдем използвани според както ти искаш, обаче не според както ние си решаваме, не според както ние си искаме, но те молим за твоето вдъхновение, молим те да чуваме ясно твой глас, да разбираме къде да ходим, къде да не ходим, кога да се движим, кога да спираме. И те молим, Господи, да ни благословиш и да ни опазиш. Пази ни, Господи, от неразбрани, от неразумни човеци, които просто не са наясно и които не знаят какво правят и говорят неща, които не трябва да говорят. И гледат да спъват по някакъв начин. Те всъщност може би не съзнават, че спъват Божието дело. Моля те, Господи, давай им покаяние, давай им да разпознават. Да не застават срещу твоето водителство, срещу твоето движение, да не застават срещу твоето слово. Молиме те, Господи, опази ни, защити ни от злите езици, от злите намерения, от хора, които по някакъв начин са използвани от тъмнината. Дори и от хора, които се наричат брати и сестри, обаче са използвани от тъмнината по някакъв начин. Ето, ние ги благославяме. Ние не говорим нищо лошо против тях. Не искаме. Не искаме тяхното добро. Искаме те да се вразумяват. Но ние заставаме срещу тия демонични сили, които по някакъв начин ги управляват. И разрушаваме сега в името на нашия Господ и Спасител. Разрушаваме всяка такава сила, всяка демонична сган, която се е издигнала против нас, против служението. И нека да отидем в Псалм 35, за да стъпим на Словото. Бори се, Господи, с онези, които се борят с нас. Бори се, Господи, с тези, които се борят с нас. Ние, нашата борба не е срещу кръв и плът. Не. Бори се с всичките тези демонични сили, които по някакъв начин използват и хора. Воювай против онези, които воюват против нас. Моля те, Господи, защото тази битка не е наша. Тази битка е твоя. Това служение ние не сме си го измислили. То е вдъхнато от теб. Ето, толкова години
ние стоим в това служение и просто виждаме постоянно Твоята сила, Твоята мощ, Твоята милост и любов към хората, Твоята спасителна сила, виждаме как се спасяват човешки души. Всичко това са плодове и резултати, които само служение, което е вдъхнато от Бога, може да ги постигне тези резултати. Ние сме просто ни най-обикновени хора, имаме своите слабости и така нататък, но Ти си мощния, Ти си силния. Затова, Господи, бори се. Бори се с тези, които се борят с нас. Опази ни, защити ни. Нека Твоята свята кръв да ни поръси, да ни измие, да ни изчисти и да ни благослови и да ни опази, Боже мой. Заставаме, Господи, в Твоята защита, в Твоето Слово. Скриваме се в скривалището на Твоето присъствие. Скриваме се под името на Господ Исус Христос. Воювай, Господи, против онези, които воюват против нас. Вземи оръжие, щит и стани да ни помогнеш. Изтръгни копия и затвори пътя на преследвачите ни. Кажи на душите ни: аз съм избавител ваш. Да, Господи, Ти си нашия избавител. Ти си нашия спасител. На Тебе разчитаме, на Тебе уповаваме, Господи. И за себе си, и за дома ни, и за служението ни, Господи. За всичките тези пътувания. Ето, ние сега ги оставяме в Твоите святи бащини ръце. Защити ни, Господи. Укрепи ни. Вдъхновявай ни, Господи. Вдъхновявай пастор Пламен. Давай му правилното слово за душите, при които отиваме. Слово на знание, изцелителни дарби. Нека влизаме в Твоите дарби, Господи, защото това е начинът, по който Ти работиш. Ти си ни казал да копнеем за тези духовни дарби. Да копнеем, за да може да се манифестира Твоята сила, за да може да се изявява Твоята мощ, за да може Твоя народ да се назидава, да се окуражава, да се прибавят повече и повече човешки души. Затова Те молим, Господи, дай ни да напредваме в дарбите Ти. Повече и повече, укрепвай служителя си, укрепвай го, Господи. Слово на знание, слово на мъдрост, изцелителни дарби, вяра, пророческите дарби, Господи. Ние Те молим и за дарбата пророкуване, защото тя е изключително необходима. За да може да виждаме, да можем да бъдем като орли, да може да виждаме ситуациите отгоре. Подновявай силата ни. Молиме Те, Господи, подновявай младостта на пастор Пламен. Подновявай силата му като на орел. Да не се уморява, Господи. Дай му живот и здраве. Благослови живота му, благослови здравето му. Във всяко едно отношение. Молиме Те сега, застъпваме се сега, Господи. Нека се посрамят и се опозорят онези, които искат да погубят душите ни. Нека се върнат назад и се смутят онези, които ни мислят зло. Всички тези демонични сили, началства, власти, които искат да ни погубят, които ни мислят злото, нека се посрамят, нека се опозорят сега. Нека се върнат назад и се смутят в името на Господ Исус Христос. Нека бъдат като плява пред вятъра и ангелът Господен да ги гони. Амин, Боже мой. Ангелът Господен да разпръсва тези демонични сили, тези сили на тъмнината, които воюват против нас и против служението.
Ти ги разпръсквай, Господи, като плява пред вятъра. И ангелът Господен да ги гони. Амин. Нека бъде пътят им тъмен и хлъзгав, и ангел Господен да ги гони. Амин. Нека се спънат, нека паднат всичките тия началства, власти, демонични сили. И нека да бъде пътя им тъмен и хлъзгав. И ангел Господен да ги гони. Слава на Тебе, Господи! Благодариме Ти. Благодариме Ти за Твоето воинство. Благодариме Ти за Твоето воинство, Господи, което изпращаш за нас. И нека да отидем и в Евреи 13:17. Халелуя, Боже мой. 13:17. Така. Ага, да. Тук е малко в по-друга посока, но... Добре, аз ще почна от 15 стих. И така, чрез него, нека принасяме на Бога непрестанно хвалебна жертва, т.е. плотно устни, които изповядват Неговото име. Не забравяйте да правите благодеяния и да споделяте с другите богата си, защото такива жертви са угодни на Бога. И ето ние споделяме сега. Ние споделяме това благо, че имаме възможност да се молим. Ние споделяме, Господи, това благо и ние го споделяме. И Те молим, Господи, един за друг. Молиме Те и за служението. Да напредва. Да преодолява. Да побеждава. В името на Господ Исус Христос. Бъдете послушни на вашите наставници и им се покорявайте, защото те бдят за душите ви като отговорни за тях, за да изпълняват това бдение с радост, а не с въздишане. Защото да бдят с въздишане не би било полезно за вас. Молете се за нас, защото сме уверени, че имаме чиста съвест, като искаме във всичко да постъпваме добре. Да. Ето точно това. Молете се за нас, защото сме уверени, че имаме чиста съвест, като искаме във всичко да постъпваме добре. Господи Боже наш, ето ние предаваме служението ни и искаме да постъпваме във всичко добре. Помогни ни, Господи, да постъпваме добре. И Те молим, Господи, и за съработници, за хора, които да помагат. Било отстрани на служението, което прилича на един кораб. Било отстрани, най-вече може би, защото просто ние се движим. Молиме Те за съработници, за верни хора и за съработници. И Ти благодарим. Аз сега благодаря за всички мравчици, пчелички, които помагат на служението. Които стоят и бдят. И се молят и помагат по всякакви начини. Чрез дарбите, които им е дал Господ. И аз сега, Господи, ги благославям. Всичките наши брати и сестри, които са в помощно служение, което е толкова необходимо на нашето служение. Всичките ни са работници, аз ги благославям. И Те моля, Ти ги благослови, Господи, преизобилно. Ти осияй с лицето си на тях и им дай милост. Ти ги благослови и ги опази. Ти издигни лицето си над тях и им дай мир.
Твоето благословение, Господи, да бъде над тях и в домовете им. Имай милост за тях. И те моля, молим за още съработници, още хора, които да се включват. За да могат да престоят в молитви, в моления и в други помощни служения. За да можем ние да постъпваме добре, да постъпваме правилно. Ние се нуждаем, Господи, да чуваме от Теб и да постъпваме правилно. И да извършваме делото си не с въздишане, Господи, а с радост. Затова Те молим, Господи, за правилните съработници и помощници. И Ти благодарим. И нека да завършим днешната молитва с един, с още едно слово. Днеска малко повече слово използваме. Колко са прекрасни върху планините краката на онзи, който благовества, който проповядва мир, който благовества добро, който проповядва спасение, който казва на Сион: Твоя Бог царува. Да, Господи, Ти правиш прекрасни нозете на онези, които отиват и благовестват. Ти ги правиш прекрасни върху планините, върху царствата, защото планината е образ на царство. И на отделни държави, и на царства в духа и така нататък. Колко са прекрасни нозете на онези, които отиват и благовестват. И ние Те молим, Господи, за това служение, защото Ти правиш... Твоите неща са красиви. Нещата в Теб са прекрасни. И Те молим, Господи, Ти да благословиш нозете ни, наистина да бъдат красиви, наистина бъдат прекрасни, наистина, Господи, да изпълняват делото, за което са призовани, да можем да стъпваме върху планините и да благовестваме, да проповядваме Твоя мир, Господи Исусе, Твоето помирение, което единствено идва чрез вяра в Твоята жертва. Чрез Твоята жертва, чрез Твоята кръв. Ти така ни помири. И ние това проповядваме, това благовестваме. Това помирение. Защото няма друг мир с Тебе, Господи, Татко наш небесен. Но Господ Исус извоюва това помирение с Теб. И ние благовестваме, ние разнасиме тази вест за този, за Твоя мир. Твоя мир, който никой ум не може да го схване. И Те молим, Господи, наистина, окуражавай ни, давай ни дръзновение, давай ни сили, здраве, за да можем, Господи, да благовестваме и да проповядваме Твоя мир, да благовестваме доброто. Само един Бог е добър. Само нещата, които са в Тебе и даровете, които са от Тебе, са добри. Помогни ни да благовестваме доброто, Твоето благовестие, благовестието на мира. Благослови пастор Пламен да може да проповядва спасение. А спасението включва всичко, и изцеление, и освобождение. Благослови го и му дай сили, дай му мъдрост, дръзновение да проповядва спасение и да казва, и да казваме: Твоя Бог царува, че Ти царуваш, Господи. Той да проповядва и да разнася Твоето царство. Да оповестява навсякъде, че Ти царуваш, че Ти си царя на царете, господаря над господарите,
Ти царуваш, Господи, алелуя! И ние сме толкова щастливи да знаем тази истина, да знаем благовестието, да вникнем в благовестието, което дори самите ангели не могат да надникнат. Това е толкова велика истина, толкова дълбоко премъдро знание, което просто ти си благоволил да го откриеш на своите деца. Благодариме ти, Господи, и помогни ни наистина тази тайна на благовестието, мира на благовестието, красотата на благовестието, да можем наистина да го носим там, където ти искаш, до краищата на земята. Изпратил си ни, Господи, помогни ни да изпълняваме това настойничество, което си ни дал, службата, която си ни дал, с радост, с радостни сърца, не с въздишане, но с радостни сърца, дразновено, с силата ти, Господи. И аз благословям и моите брати и сестри, които са с нас и ни подкрепят, защото и техните нозе са прекрасни, и всъщност техните нозе също стъпват на планините заедно с нас. Ние сме заедно в това служение. Благославяй ги, Господи, всички мои брати и сестри, които ни подкрепят. И отново ще го прочета този един стих, да. Много е красив, много е насърчителен. Колко са прекрасни върху планините краката на онзи, който благовества, който проповядва мир, който благовества добро, който проповядва спасение, който казва на Сион: Твоя Бог царува. И така, скъпи съработници, Бог да ви благославя и да ви пази. И пак ще ви помоля и ще ви насърча: молете се за нас. Бог да ви благославя.